Знаете ли, приятели, че има бизнес в България, с който можете да започнете с много ниска инвестиция. Няма да ви се налага да вкарвате хиляди левове и да поемате риска за това дали бизнесът ще се развие или не. Този бизнес, който може да започнете с инвестиция от 100-200 лева, това е мрежовия маркетинг, приятели. Ако някой от вас иска да се занимава с мрежовия маркетинг, да се запознае с нови хора, да се развива личностно, да пътува, да ходи по екскурзии, да печели коли и да повиши, най-важното, да повиши дохода си, който е неопределен, т.е. няма граница на дохода в мрежовия маркетинг, нека ме последва и ще поговорим повече. Благодаря ви, приятели, желая ви прекрасен слънчев ден.